Няма да е все така. Мъдрост, която знаем от векове. Но дали си казваме сами на себе си в труден момент, дали си я припомняме и дали намираме успокоение в нея, няма да е все така. И това е доказано с времето. Доказано е във вековете. Всичко тече, всичко се променя и нищо не остава неизменно същото. И ние, и обстоятелствата, и хората около нас, и ситуациите. Няма да е все така. Нека си казваме тези мъдри думи всеки път, когато ни се струва, че това е завинаги, че този ад, в който се намираме в даден момент, е завинаги. Да, но не е така. Всичко ще се промени. Разбира се, важно е да положим усилия. Да започнем сега.